Георги Калоянчев. Едно огромно име, една огромна душа, един огромен човек, емблема на родния театър и кино. Роден на 13 януари 1925 г. в Бургас. Като малък помагал на баща си, който бил млекар, и мислял, че като порасне, ще стане като него. Съдбата обаче има други планове. Той става една от най-големите фигури на родното актьорско съсловие и изкуство. Театралните му заложби проличали още в гимназията, където бил душата на класа. През 1952 година завършва актьорско майсторство в класа на професор Стефан Сърчаджиев. Точно в този период Калата преминава от Народния театър Иван Вазов в трупата на новосъздадения сатиричен театър Алеко Константинов. След десетките роли в театъра следват поредица от незабравими образи в незабравими филми и телевизионни програми. Да се откажете? Не ме познаваш, значи. Какво? Ето, друга работа тук. Какво стана? Огнеборци! Това да пишат вестниците, а не да се ровят пепелта! Защото никой, никога не може да каже кога, как и защо! Колю! Колю! Какво направи? Колю! Герой! Стани! Цял живот ме изгаря мечтата, тая слънчева моя мечта. Да си имам аз конче крилато и с него навред да летя. Тики-тики-так, тики-так, тики-так, тики-тики-так, тики-так, тики-так, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, тики-тики-так, тики-так, тики-тики-так. Едни от тях са във филмите "Специалист по всичко", "Щангистът", "Вълчицата", "Кондов", "Инспекторът и нощта", "Инспекторът", "Най-дългата нощ", "Привързаният балон", Джордано Бруно в италианската продукция "Галилео Галилей", "Езоп", "Бон шанс, инспекторе", "За къде пътувате?", влиза в образа и на Бай Ганьо и още много други. Георги Калоянчев е отличен с множество звания и награди, сред които са орден Кирил и Методий първа, втора и трета степен, заслужил артист, Златна роза, Аскер за цялостно творчество и други. Но най-голямата награда за него остава званието народен артист. Напуска този свят преди да навърши 88 години. Георги Калоянчев е един от най-обичаните български филмови и театрални актьори. Той не просто изиграва ролите си, а чрез тях
отправя послания, които докосват и развълнуват всеки зрител. Студ тънък ветрец хапе режете, направо откъм снежна люлина, вървя стълпите на младежите. Къде красавице забулена? От теб любов ми намирисува, но моя изглед малко жалеле. Към то градината Борисова отивам, чичо, на парзалене. А как са хубави проклетите жени! Жени в този ден студения, как будете у мен куплетите на страстни минали вълнения, но писка ледни дъх на люлина. Не е любов за сиромасите, закри душата си обрулена. Иди си, чичо, у дома си ти. Закри душата си обрулена. Иди си, чичо, у дома си ти. Благодаря, обичам ви.